Лично е съборно. И това се превеше по всички медии, какво увеличение ще има. И гнило. Повод е, че се чувстваме излагани от министъра на правосъдието, тъй като в плана за оптимизация на дейността на двете главни дирекции, главна дирекция охрана и ГДИН, в точка 1 беше заложено увеличение на заплатите с 300 лева. Всичко беше съгласувано, нас не устройваше и в един момент се оказа, че заплатите се увеличи с 125 лева, което при тази инфлация е изключително малко и затова сме на протест. Искаме да се изпълнят поетите ангажименти. В събота национален протест в София, да. Сега се води събрание на открито по места, всички градове, почваме от Бургас.